трябва. Папи всякаквото и нещо. Как се нарича този апарат? Е крана отзади на кантара. На какъв камен? Модел 2008 съм пол. Нещо по-дълго. Да се издуя стулката. Раки пада и върта. После го връщаш обратно, так? Турско. Време си седне. Пишем мейбин. Папи, обяснявай какво правиш. Где да си? Стулката избихме, обаче семерингата остана. Това проблем ли? Тя май вече не става с семеринга. Той има семеринга, но... Има много. Просто. Резервен комплект за ремонтият тук. Да. Папи, обяснявай по-малко работи, повече обяснявай. Ще да излажем. Проблем, нали? Капич. Кое сега, клупата ли прави? Не, сега клуп ще излезе. Там кое му се семеринга? Семеринга, ама вече няма семеринга. Имаше едно време. Това се странно. Май трябва да се взема. Нека там Баран ли? на цвето да си. Чела ги взема. А? Да. Къде са? Чантичката. Чантичката я оставя в камиона и отключен камиона. Добре. Нека, добре. Няма проблем. Ще работиш още 2 месеца. Да го концентрираме където с апарат. Значи стига скоро какво ще да четем. Трябва да обясним къде обратно. Тук някъде. Тук е някъде, ама къде е? Сега го няма. И са, значи за той става реч, нали? Добре. Памет да и дискаш. Провери си чантичката дали на време е знакно. Въпрос на космос. Дезил ли не? По-стара това. Лека ли се струва час? Виж вътре, дали си спе там? А, дали, ама надали. Значи няма. Какво няма? Ето.
Но в апарат ли сте поръчал? Нов опад. Мой то добре. Ето, пожалуйста. Мога да... Малко не се вижда. Ето нещо трябва да се промие вътре, гледай какво става. Малко и как се камерата. Сега избитате верига и... Къде се намираме? Това? Тук е река Марак. От мост. Остана на страва Тракия до 4. Километър 302. 302. 302 плюс От 900. 10. Добре. Айде след малко, че няма може да изплатим.